И здравейте хора, днеска с вас съм винаги аз, LCT Walls. Здравейте, както виждате, реших да се преместя в Facebook, защото ми омръзна в нали, нашата армия. Така, само защо ми няма. Така, все тая. Сега ще вземем малко оръжие. Защо ми ги няма? Нещо ми няма, кой вижте. И днес смятам да ходиме по... Нали, да арестуваме, Между другото, скоро ще имам промокод, така че... Издадох си тайната. О, добре, вече няма смисъл. Вече няма смисъл да крия. Скоро даже и банда ще си имам, така че ако ще теглите, влизайте на 7 сервер и скоро ще имам промокод и банда. Мога да взимам G класа. Ей такава. А мога да взимам и сега ще ви покажа. Е такъв Volkswagen. Но аз предпочитам да взимам G класата, защото тя е по-бърза и нали, изглежда много по-сериозно. Сега вървим. Трябва да намеря по списък Wanted. Сега ще видим само имам ли мента. В армията има такова, но аз не искам да ходя, защото там мога да ходя да взимам всякакви неща. Не. Обърках се, не всякакви неща. Ами, нали, ако някой там нарушава дисциплината и аз мога да го взимам. Така отивам в правителството или поне да търся нарушители, мога да видя по Wanted, но ама не искам, защото не ми занимава момент. Много минус има в ОПГ, не в ОПГ, в ФСБ, защото постоянно някой нали, мрази, само на обиждат, само на мразят. Ние просто съблюдаваме дисциплината. Не знам, защото тук има толкова много, няма събеседвания, пък има. Добре, тогава, значи излизаме навънка. Взимам си колата и вървя на друго място. Опа. Знам къде има тук, може да има някакви нарушители. В ПК няма да ходя. Веднага или ще му убият, или ще му напсуват, така че не искам там да ходя. Отида на малко по-просто място, дето повече ми харесва. Така, отивам до работа Грушик. Там дето са такова кашони, кутии и такива. Бая народ има. О, там има някакъв доктор. Виждам на картата. Да. Сега дали да го попитам. Между другото съм на 4-ти ранг. Плюсове в ФСБ, можеш да си взимаш безплатно оръжие. Никой не те спира. И неограничено количество. Можеш също така можеш да арестуваш, да си спавниш коли. И това е доста по-яко, плюс аз съм на 4 плюс ранг. Скоро ще се таком на форум Матрешка и там ще видя, нали, искам в Собъра, там ще ми дадат яка униформа. Аз униформата много я обичам. Сега ще го питаме. Визитка. Стисна ми ръката. Сега ще му предложа да ми даде документите. Пък не ми ги даде, ще се наложи да го арестувам. Защото несъмнителен човек няма да бяга и да почне да... Пишем... Жалко, не знам, що
Изчезнаха клавишите, но много ме дразни това. Така. Така. Сега тази ще питаме. Сега и турени близници, освен. Питам я, що седна в моята кола. Извинете, че не мога много да говоря, просто съм заед. Добре, вика, че без да иска. Ще повярваме. Така, тук някакво правим. Какво да им пречим на живот? Оп. Кой иска? Мой. Фес. Мисля, че... Пита колко струва тази кола. Аз мисля, че около 4 милиона. Не разбрах. Но си позволяват. Какво си позволява? Вика ми бързо да изчезвам от колата. Ама ще мотура това белезниците и не знам дали му разбира просто. Тя изчезна най-накрая. Какво ми са правят тя новите? Ще турам белезниците и не знам дали му разбират. Много ме дразнят. Така, тук между другото искам да ви покажа. Тук може да си купувате всякакви квартири. Квартири, жилища и такива. Как ме разсмя. Веднага излиза от колата. Ча да не е това. Но няма да му обръщам внимание. Аз на такива колони не обръщам внимание. Не, наистина. Така, тук близко има магазин за оръжие, ама той не ми трябва. Сега къде вървим? Кажем. При ФСБ-то пак ще ида. То беше някъде тук. Да, ето. Сега отивам. И за да поохранявам малко, сега патрулирах. И патрулирах доста добре. Опа, оттам трябва да мина, да. Там е болницата. Между другото, аз съм бил и пожарникар на първи лево, обаче не съм могъл много да се оправям, защото с форума имам големи проблеми. Не мога да разбера как работи. Иначе няма проблеми. Аз съм... Така, чай да видим какво става тук. Дали ще си имам нови колеги от ОПГ-то? Ого, его моят приятел. Този приятел много ми е помагал. Да знаете, хора, ако го видите и веднага му стискайте ръката и му казвайте браво. И нещо такова. Да. И той ми е много добър приятел и ми е помогъл. Така, хора, иска да ми стисне ръката, без проблем. Той мисля, че отдева имаше розиск, ама не знам. Това ни е началника. Виж какъв е добър. Ако влезна в Собъра, ще имаме така униформа, която много ма кефи. Ама много ма кефи. Искам много... Аз само заради не влезнах в ФСБ. Нали ви казах, че аз не мога много с форум да се обръщам. И нещо такова, да.
Сега влизам в сградата и да, мисля, скоро ще имам промокоди и ще имам банда, в която мога да влезнете. Играя на 7-ми сервер, пак повтарям. Може да ме намерите, мой ник е Ники долна черта Царев. Да. Сега пак ще взема някакво оръжие. Не може, имам 5 такива оръжия от този тип. Мога да си взема. Да, че много оръжия имам, бе. Добре, тогава винтовка ще си взема. Взех винтовка. Само да знаете, вижте колко оръжия имам. Сега ще ви покажа анбоксинг на един кейс. Сега ще видим какво ще ми се падне. Така. Отворих и отваряме кейса и 2000 рубли. Лошо, много лошо. Мен не ми харесва. И да, вижте, сега ще ви покажа всичките мои скинове, дето имам. Сега ще ви покажа в тази стая какви имам. Първо ще ви покажа най-гадния скин, който ме измамиха. Ако гледаш това видео, искам да ми върнеш парите, защото ме измами на 200 000. Да, ето го този скин, а той струва 8000. Ето го втория скин, той така изглежда. Ето го. Сега ще покажа и следващия скин. На такова джудженце. Ето го. Мен лично не ми харесва, скоро ще го продавам. Не знам защо, не ми харесва. И най-любимите ми скинове, най-любимият това е Томас Шелби. Томас Шелби, това ми е... Вижте колко е як просто. Вижте какъв як Сигма е. Така. После ще видим този скин, дето си го купих. Не помня колко струваше, обаче ма кефи малко. И мумията, която мумия почти целия ФСБ има. Ето мумията. И да, сега ще ви покажа къде мога да си сложа униформата отново. Значи, мисля, че... Аз и преди съм бил в ФСБ, ама на втори ранг. Защото от четвърти отидах на втори, защото като ходиш в ФСБ или МВД, там е минус 2 ранга. Ако знаете. Ето. Ето. Тук има специална някаква екипировка, дето е от 5 ранг. Също така можем да ходим в затвора, обаче той е от 5 ранг. В това видео разгледахме какви скинове имам, какво може да се прави в ФСБ и че ще имам промокод и банда. И това беше всичко от мен. Ако ви е харесало това видео, може да се абонирате и да лайкнете това видео. Чао! Елсете Лолс!